Здравейте, аз съм Йондрес и сега играем Roblox в някакъв сървър Escape School, нещо такова. Тук трябва май да избягаме от училището. Не знам как, ще разберем. Тази игра отскоро я играя. Не съм играл в този сървър. И сега трябва да търсим изход. А, виж, мога да сядам. Така. Мога ли да ям? Не, не мога. Така. И разбрах току-що, че счупените шкафчета в играта означават нещо. Е, вижте. Какво да правя? То тук е имало вход. Има мотор. Не мога да го карам. Някакъв човек ме уби или аз умрях сам. Не, той ме уби. Добре. Тук е имал чекпоинт. Добре. Ей, були. Няма да ме уби. Ето с були, защо ме убива така? Не е честно. Чакай. Къде е? То с були човек ли? Аз съм на главата му. Не, избягах. Какво? Добре, сигурно не е от тук пътя. Ще намеря друго шупено шкафче. Може пък да е от тук, не знам. Въпросително. Няма. Друго шупено. И намерих някакъв... той е директора. Директора ме уби. Браво. Get back... да се върна в клас. Ами то никоя врата не може да се отвори, директоре. Тото и нещо като... Maze Runner. Влязъл в... стаята на класа. Не, тук може ли да съм? Чакай. Добре, виж, ти е... кой е Windows този? Не знам. Те всички компютри са такива. Добре, трябва да намерим изход. Escape. Тук може ли да се влезе? Какво е това? Ето, пак въпросително и Escape from School VIP и by Dominator 42. Click here to fix VIP door. Добре, цъкам го. Нещо не става. Info. Добре. Явно това за VIP-а се плаща по някакъв начин. Я какво има вътре? Оха. Вътре е някаква стая за VIP-ове, не знам. Разбрах, че този були не човека ми е направен от създателя на сървъра, тук просто да пази, да е по-интересно. Сега, ако се мръдни малко... ясно, значи трябва някой да му застане на главата, за да не ходи и другите да влязат. Влизайте. Гони ме! Какво да правя? Ареде, умрях ли? Не, жив съм. Къде си бе, були? До мене. Добре, ясно. Значи, аз ще му стъпя на главата, докато
другите отидат при него. Були умря. Значи трябва да се кача насам, сигурно. Да. Остана. Как да се изкачи? Изкатерия. А, готово. Чекпоинт. Добре, май почти го... Умрях. Май почти го минахме този ескейп. Ще видим. В той нещо май е невъзможно. Аз като скачам, стигам до края и умирам. Добре, никога не съм сирал до тук. Давай. Е, какво от тези пръчки са хакер? Пак сме тук. Добре, тук май не трябва да стъпваме на това нещо. Ще видим. Чакай да се засиля. Добре, ясно. Значи трябва да стъпим пред него и тогава да скочим. Така, доста бързо го минах. Ето, да скочим тук и така. И почти го минах. Трябва да сейв на играта, никога не се засила до тук. Сейв гейм, yes. Да, и това е не знам кой чекпоинт. Сега, май не трябва да стъпваме на тези. Да, логично. И умрях. И почти стигнах до края. Дали ще го мина? И минах го. Yes, ти ми беше много трудно. Чекпоинт. Добре, ясно. Така. Тук отдолу има някакви химични работи, радиации и трябва да стъпвам на масите. И минах го. Сега сме в вентилационната шахта. Трябва да стъпваме на тези. Чакай, чакай. Ясно. Значи като отидем на това, трябва да се мръднем с страни. Чакай. Аз съм се обърнал назад. Един път, докато играх Roblox, пак на такъв джъмп, не се усетих, че джъмпя назад и стана тъп. Насам ли? Добре. Хайде, няма да го мина. Минах го. Друг чекпоинт. Тук има лазери. Той е лек. И вече сме на двора. Друг чекпоинт. Той е супер лесно. Долу има върлини. Той ескейп такова... в Roblox, когато... Той е игра. Когато го минаваш, нищо не става. Просто за забавление го правиш. На Roblox има също такова да оцеляваш. И да. Добре. Той нещо... Ще се опитам да го мина пак. И минахме го. Аз бях Йондрес. Благодаря, че гледахте това видео. И чао! Купуването и продаването на лайкове е престъпление.